Добре дошли, уважаеми младоженци, уважаеми кумове. Днес вие сте тук, за да се обвързате цял живот в един законен брак, който отговаря на вашите стремежи, на традициите, на нашите разбирания за човешки и семейен дълг, за любов. Поздравявам ви с това решение. Заедно с това, от името на нашата община и държава, от името на всички близки и присъстващи съм длъжна да заявя. Вие влязохте тук необвързани, свободни в своят избор, отговорни само за себе си. От тук вие ще излезете не само с щастието и радостта си, но и с едно огромно задължение. Да създадете семейство на разбирателство и доверие, семейство, което с много любов ще отглеждате вашите деца. Ако се умеете да изпълните тази повеля, то днешното ви настроение и щастие ще пребъдат през годините.